Уникална колекция от 23 вида пауни отглежда Кръстю Дъбов край Бургас. Започнала като хоби, само за няколко години фермата за пауни се превръща в единствената в Европа, в която има толкова много разновидности на красивите птици. Мъжът, който по професия е биолог, започва да отглежда пауни преди 15 години. Внася екзотичните птици от различни краища на света. Някои от най-ценните екземпляри струват по няколко хиляди долара. Хоби като нумизматиката, ценен паун е този, който е по-рядко се среща. Един от тях е бронзов буфорд пауна, който е изключително красив, с много тъмни пера и с бронзов отблясък. Постепенно хобито на Кръстю станало популярно сред хората. Така той решил да направи от фермата туристическа дестинация. Идеята е посещение на градината с модерно земеделие, дегустация на праскови кайси и череши, които имаме тук, и в същото време разглеждане на фермата с една беседа. Пауните не са много претенциозни животни и могат да бъдат отглеждани и като домашни любимци, обяснява специалистът. В домашни условия могат да бъдат пуснати свободно по двора, да се разхождат, просто изискват хигиенни грижи да има към тях и храна добра. Яйцата на пауните са малко по-големи от тези на кокошките.